Сред социално слабите, обърнали се за помощ към държавата, преобладават хората, поискали така наречените енергийни помощи. Постъпилите заявления в четирите дирекции социално подпомагане в Смолянска област са общо 7200. Отпуснати са 5749 еднократни помощи, като преобладаващ е броя на подпомаганите за отопление с твърдо гориво. Изплатените средства са близо 2 милиона и 100 хиляди лева. Отказали сме 1451 заявления. В 80% от случаите средномесечният доход е надвишавал определения диференциран минимален доход за отопление. Естествено, има и случаи, в които е установено регистриране на едноличен търговец, наличие на собственост, която може да бъде източник на допълнителни доходи. Констатирани са 4 случая, в които лицата недобросъвестно са получили целевата помощ. Вече има издадена заповед за връщане на тези пари. Един от случаите лицето е било получило помощ от Държавен фонд за неделя, субсидия. А пък в община Чепеларе имаме 3 случая, в които са декларирани неверни данни. През миналата година са подпомогнати 604 семейства с първокласници, а изплатените средства са общо 154 500 лева. Над 26 000 лева пък са еднократните помощи, отпуснати основно за инцидентно възникнали здравословни проблеми.